Какво? Какво? Защо се? Защо? Добре, излизане вече всичко, което има на влизане. Защо продължаваш? Кажи. Добре, хубаво е, че ще стане. Вече нямаш ни очи, нищо няма смисъл. Добре, добре, ставам. Хубаво, ставам. Ставам, хайде, нямам да. Да оставим кабела на телефона. Какво? Да, усещаш, че съм закачил горе. Ева да ме обжиш. От кога не съм обидал? Кирилито е. О, вече лошо става. Сега имам за молитва. Стига му близа, бе, човек. Стига ще ударя и аз един язък на края. Чуваш какво ти казвам? Ты сам не бежишь на твой язык. Пиу, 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 пиу. Ей, слизай от тук. Слизай. Слизай долу. Слизай долу. Слизай долу, бе. Ей, марш. Марш, марш, марш. Я се дозай. Я се дозай. Ха-ха-ха.
Enseguida que luchó. Чисто легна отгоре, не знам дали разбираш. Какво? О! Защо беш? Хайде стига. Ставам вече, ставам. Стига.